Сега прехвърляме се в Варна, където е професор Атанас Тасев. Добър вечер, професор Тасев. Вие участвате в Булатум. И така, голямата новина е за този допълнителен иск на руската страна към България, който естествено не означава, че ще бъде признат от арбитражния съд. Но дали това не се вписва именно в отново дебата за рестартирането на Белене? Ами вижте, трябва да имаме предвид, че руската страна е доказал се играч в тази голяма игра. Числата, които се споменават, 1 милиард предварителен и още 1 милиард сега, иск означава, че те имат доста висока степен на увереност в положителния резултат за тях. Така че това е реална угроза за нашата страна. Да, знаете, значи това, това се цели, да се повтаря от медиите 2 милиарда, 2 милиарда. Да, колко ще отсъди съдът, арбитражния съд, и дали ще отсъди, е съвсем друг въпрос, нали? Разбирате. Да, защото България може да има контраиск, доколкото разбирам. Вижте, контраиска е в размер на около 60 милиона. Освен това, всъщност ситуацията е следната. Първо имаме едноинстанционен съд, арбитражен съд, който неговата присъда не подлежи на обжалване. Това е първо. Второ, всъщност иска е за преки загуби, свързани с това, че ние сме поръчили оборудване, направили сме аванс, а не плащаме вече произведеното оборудване. Така че това дори не е и казус за един арбитражен съд, било то в Париж или в Женева. Така че ние сме в момента в не особено добра позиция преди старта на самата процедура на арбитраж. Стигаме до въпроса, който ви зададох точно преди една година, когато бяхте отново на брега на морето за това събиране годишно Булатум. Какво става с американците? Вие тогава за пръв път в ефира казахте, че има такъв кандидат, след това той се появи и изчезна някъде, защото междувременно имаше и решение на Народното събрание. Но какво американците играят, да ги наречем американците, играят с руснаците, които казват, ето ще има втори арбитражен иск, дайте да отменим забраната за Белене. Така, това ли е сценарият? Не, вижте, тук отиваме в една хипотеза за задкулисието. В крайна сметка руската страна е в правото си да подгрява ситуацията, защото всяка забава на проекта всъщност го оскъпява и намалява вероятността това да се случи. Но не се очакваше сега да има някаква сензация. Общо взето тезата на американски инвеститор е следната, че трябва да се изчака стабилизация на политическата обстановка в страната, отмяна решението за мораториум върху строителството на централата Белене от новия парламент. И тогава могат да продължат процедурите за подписване на необходимите документи и започване на процедурата за придобиване правото да реализират този проект. Но до сега няма индикация за отказ. Напротив, тук присъстваха представители на много държави, в това число и държави от бившия социалистически лагер. Това е Полша, това е Чехия. Те рестартират своите инвестиционни програми в областта на ядрената енергетика. Кой ще плаща застраховката ядрената? Защото, нали, ясно е, че държавата няма да, или поне така се казва на този етап, че няма да участва с свои средства, защото това е непосилно за бюджета. Няма да има преференциални условия за изкупуване. Вероятно, идеята е да се изнася за Турция ток. Но ядрената застраховка от кого ще бъде плащана? Значи, вижте, аз разговарях с господин Тепкян в така част на беседа и той заяви, че поради това, че те имат вече статистическа наработка, вероятността за... Наработка? Какво означава? Имат статистическа информационна база, която казва, че вероятността за да се случи ядрено събитие 10 на минус 7 степен. Така, но това не отменя застраховката. От мен... Да или не, кой ще плати? Инвеститорите или... Той е готов и е убедил руската страна да поеме държавна гаранция за ядрения риск, поради което отпада и тази
критическа бележка, защото всъщност ядреният риск, както видяхте, в условия на надпроектна авария в Фукушима, всъщност нямаше ядрена, а беше надпроектна авария, се понесе от държавата. Последен въпрос, господин професор, тъй като темата можем утре да я продължим, ако нямате нищо против от Варна. Смяната на госпожа Харитонова, на нейно място идва Анжела Тонева. Вашия коментар за две изречения. Защото Това е временна смяна, защото по действащото законодателство все още не е приключил мандата на този формат на държавният регулатор. Просто членовете на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране се подадоха оставка по предложение на бившия премиер Бойко Борисов. Тази оставка обаче нямаше време да бъде приета. Служебното правителство предпочете да не рискува да извърши промени и сега вече има ново правителство. То преназначава в рамките на съществуващия мандат до септември месец, както виждате, една голяма част от досега действащите комисари. Междувременно ще мине процедура за новият формат на закона за държавният регулатор. Който да се одобрява от парламента. Какво може ли, наистина много влязохме във времето, какво може да направи госпожа Тонева? Вижте, тя е ценовик, но аз лично не съм голям оптимист, защото дупката, която се отвори по думите на Харитонова... 1,6 млрд. Милиард и 600 милиона. Много ви благодаря, професор Атанас Тасев, пряко от Варна. Утре продължаваме, господин професоре. Нямаме време.